Реших да направя това видео, защото се оказа, че на много хора френската преса, така наречена, или ето тази кана тук, не е много позната. Искам да ви покажа за какво тази каничка може да послужи, освен естествено да си направите кафе. Шварц кафе се води от френската преса, направеното кафе. Имам още една. Тя е по-специална с това, че има двойно дъно и съответно запазва по-дълго кафето горещо в нея. Тази, след малко ще ви покажа как в нея правя чай, защото перфектно става и чай, разбира се. Може би сега е момента да видим буталото какво представлява. То е една много финна цетка, прикрепена с тази решетка и пружина отстрани, която позволява плътно да се плъзга по стените на съда и съответно тук отгоре капачите. Много просто. Тук имам малко мляко. Това, което може би ще ви изненада е, че с този уред може да се фротира мляко за капучино. Аз имам специална мъничка такава пресичка. Е много удобна. Взимаме плотки и къде ли не. Необходимо е млякото да е горещо. Ето тук имам вече горещо мляко. Може би това е точно максимума, да има място. Ето вижте докъде е млякото в момента. И посредством тази цетка, бутало, няколко такива движения са достатъчни. Ето, в момента е до тук фротирано млякото. Правя кафето. За него в каната слагам няколко мерителни лъжички, както и за кафе-машината. Кафе, в зависимост от това колко кафета ще правя, колко чаши съответно вода ще долея. И винаги слагам една за каната, за да е хубаво силно кафето. Пример, ето сега тук с 2 кафета слагам 2 мерителни лъжички кафе и трета за каната. Доливам вряла вода. Супер. Слагам капачето. Просто го закрепям така, да е плътно и го оставям 4 минути. Хопа! Е тук един от моите магически шкафове. Те са доста повече от един. Купирала съм половината къща. Но ето тук има част от билките, с които разполагам. И сега ще гледам да направя един чисто зимен чай. Лайка е първото нещо, което ще сложа. Искаме много витамин С, затова ще сложим сърдена боровинка в чая. То не е да сложим и няколко трънки. Ето и малко арония, щом ще бъде по-така плодов този чай. Билка от остров Крит, която се води, че лекува всичко. Малко като нашия морсалски чай. Липа. Липа, разбира се. Напета катария или така наречената коча билка у нас, която е с успокоителен ефект. И много приятно. Айде ще сложим и малко маточина. Имаме маточина, имаме коча билка, която малко много е като валерианата. Слагаме и глок. Съвсем да сме спокойни в този съботен ден. Добре се получи. Добавяме водата. Оставям го така да се забари за няколко минути. И тук са минали вече 4 минути. Натискам лекичка по лекичка. Ето го кафенцето. Аромат има даже някакъв каймак. И сега добавяме нашето фротирано мляко. Не знам дали се вижда.
малко и моето капучино. Чудесен начин да започнем деня. Чаят ми вече е запарен. Всички аромати и полезни вещества са били извлечени от горещата вода. Съвсем лекичко натискам. Така наречената запарка. Ами така, сега сме готови за гости. Да видим кой ще ни е полазника днеска. Прекрасни празнични дни желая на всички. Дано съм ви била полезна.